И здравейте всички от YouTube, аз съм Верм91 и днес ще снимаме на... Дори не мога си купа оръжие тук, човек, бати ти неудобното. 4 ската, ето това. Чакай. Момчета, някой чува ли ме? Чува ли ме някой? Ехо. Чува ли ме някой, ехо? Някой чува ли ме? В смисъл дали ме чува някой? Арде, какво се правите, че не ме чуват? Чакай да не съм пребал нещо микрофона в CS. Аля, да, бля, да, чуват ме, бидео. Ехо. Чувни някакъв дразнен звук, човек, ще почна да се стане. Някой ако напише две точки да или нещо такова. Някой чува ли ме? Човек, провери дали има някакъв в сервера. Ехо. Има много хора в сервера. А, то ме чува. А, чуваш ме добре. В смисъл, аз влезах само тук да ви кажа, че CS Global Offensive е много по-яка от тази помия. И вие в този сервер всичките сте бати богуците. И пениса надмина много малка, чао.